През месец май тази година се очаква да стартира втория прием на документи по мярка 6.3 – стартова помощ за малки земеделски стопанства по програмата за развитие на селските райони. Могат да кандидатстват регистрирани земеделски производители, навършили 18 години. Те трябва да отговарят на определени критерии. Единият критерий, основен, е стопанството да бъде в размер минимум 2000 единици СПО с максимален размер 8000, което ще рече, че в зависимост от културата, животните или смесено стопанство, което отглежда стопанина, има значение вида на културата, вида на животните, съответната бройка и декари. Това при нас се изчислява, нали, на база една табличка автоматично, и ние правим, по друг начин да го кажа, сваляме статуса на земеделския стопанин и казваме на стопанството отговаря ли на изискването за кандидатство или не отговаря. Не на последно място има приоритетни сектори, на които се дава допълнително точки. И дали стопанството попада в необлагодетелствен район, също е един плюс за тези стопани, които стопанства им се намират в необлагодетелствани райони. Приоритетни са овощарството и зеленчукопроизводството, както и отглеждането на всички видове животни. За животновъдите обаче има ново отежняващо изискване, за да бъдат одобрени по програмата. Условието е по изискванията на наредбите на Европейския съюз, стопанствата, друг вид казвам, да са първа категория да отговарят. Тук говорим за малки стопанства, подпомагане на малки стопанства, което ще рече, че едно малко стопанство трудно може да отговори на тези изисквания, тъй като трябва да вложи едни много големи средства, за да постигне тези изисквания. Всички пчелари по принцип отговарят, но тук говорим може би за сектора, за говедовътство и за овцевътство, тъй като всички пчелари по принцип, когато се откриват животновъден обект, те си отговарят, но говоря за останалите, тъй като една животновъдна ферма, нали, малка в областта на говедовътство или овцевътството, трябва да вложи доста средства, за да отговори на тези изисквания.